Хороскоп Козирог 2025. Акцент върху любовния живот и семейството. 2025 година ще бъде важен период на преосмислене и укрепване на основите за хората със Слънце в Козирог и тези с Асцендент Козирог. Това ще бъде година на лични и професионални преходи с акцент върху дома, семейните въпроси и взаимоотношенията. През май Сатурн ще премине в Овен за следващите около 2 години и половина, активирайки четвъртия дом на Козирог, домът на семейството, корените и личната сигурност. Това ще доведе до по-сериозни ангажименти и усилия в тези области, изисквайки от козирозите да се справят с семейни въпроси или да се фокусират върху създаването на стабилна основа в личния си живот. През юни Юпитер ще навлезе в Рак, активирайки седмия дом на партньорствата. Това ще създаде нови възможности за растеж в любовта и взаимоотношенията, като ще подкрепи романтични и професионални партньорства. Кариера и финанси. През 2025 година кариерата на козирозите ще премине през значителни трансформации. Сатурн, четвъртия дом, ще ги принуди да се съсредоточат върху дългосрочни цели, като същевременно укрепват личния си живот. Възможно е да има промени, свързани с дома или местоживеенето, които ще имат влияние върху тяхната професионална ситуация. Може да се наложи да балансират между кариерата и семейството, като се ангажират с нови отговорности в личния си живот. Юпитер, който ще премине през седмия дом през юни, ще предложи нови възможности за партньорства и професионални съюзи. Това е период, който козирозите могат да се възползват от сътрудничество и да разширят обхвата си в бизнеса. Подписването на нови договори или създаването на стратегически партньорства ще бъде особено благоприятно. Очакват се и повишени финансови възможности, особено ако има сътрудничество с други хора или организации. Финансово годината ще е относително стабилна, но изисква внимателност и балансиране на разходите. Козирозите ще бъдат мотивирани да постигнат дългосрочен финансов успех, като се съсредоточат върху инвестиции и укрепване на своите активи. Има вероятност да получат големи възможности за растеж, но е важно да не се допуска прекомерен риск в управлението на финансите. Любов и взаимоотношения. През 2025 година любовният живот на Козирог ще бъде много динамичен и значителен. Юпитер в седмия дом ще донесе възможности за разширяване на любовния кръг и укрепване на взаимоотношенията. Това е идеален период за изграждане на сериозни и дългосрочни партньорства, както в личен, така и в професионален план. За обвързаните козирози това ще бъде година на растеж в отношенията, изискваща повече отдаденост и внимание към партньора. За необвързаните ще се отворят нови възможности за срещи, като важен фактор ще бъде изборът на партньор, който подкрепя личностното им израстване и цели. Сатурн в четвъртия дом ще изисква повече внимание към семейните въпроси, което може да доведе до промени в динамиката на дома и семейните отношения. Някои козирози ще се стремят да създадат стабилна основа за бъдещето, което може да включва важни решения за съвместен живот и дори създаване на семейство. Тази година ще е време за сериозни размисли върху нуждата от баланс между личните и професионалните ангажименти. Много сериозно предупреждение за семейните козирози – да внимават да не развалят семейството си заради извънбрачни връзки. Здраве. Здравето ще бъде ключово през 2025 година, особено с оглед на влиянието на Сатурн в четвъртия дом, който ще постави акцент върху физическата и емоционалната стабилност. Козирозите трябва да обръщат внимание на необходимостта от почивка и възстановяване, особено ако имат тенденцията да се натоварват с прекалено много задачи. През втората половина на годината, когато Юпитер е в седмия дом, здравето им може да се подобри чрез подкрепа от партньори или близки хора, с които да споделят отговорности и притеснения. Тази година ще е подходяща за навици за физическа активност, които да им помагат да балансират стреса и да поддържат стабилно физическо състояние. Също така,
По-голямото внимание към психическото здраве и емоционалната подкрепа ще бъдат от голямо значение. Психично здраве и благополучие. 2025 година ще предложи възможности за възстановяване и укрепване на вътрешния мир на Козирог. Транзитът на Сатурн през четвъртия дом ще постави акцент върху домашната среда и семейството, което може да доведе до психическо облекчение, ако бъдат разрешени натрупани въпроси или конфликти. Може да се наложи да се погрижат за вътрешния си баланс, като се фокусират върху своите нужди и желания, свързани с личния живот. Юпитър в седмия дом през юни ще донесе растеж в социалните и интимни взаимоотношения, което ще подкрепи психическото благополучие чрез позитивни и поддържащи връзки. Козирозите ще имат възможност да се възстановят от стреса чрез взаимодействие с хора, които споделят техните ценности и цели. Образование. През 2025 година образованието за Козирог ще бъде свързано с практическо и дългосрочно развитие. Възможно е да се насочат към професионални квалификации или да започнат обучения, които ще изискват сериозен ангажимент. Под влиянието на Сатурн в четвъртия дом, образованието ще бъде важна част от процеса на стабилизиране на бъдещето и изграждането на по-сигурна основа в живота. Юпитър в седмия дом също ще има положително влияние, като подкрепя ученето, свързано с партньорство или съвместни проекти. Годината е подходяща за разширяване на знанията чрез взаимодействие с други хора, особено в сферата на академични или професионални отношения. Заключение. 2025 година за Козирог и тези с асцендент Козирог ще бъде време на стабилизация и растеж. Сатурн в четвъртия дом ще предизвика сериозни размисли относно дома и семейните въпроси. Докато Юпитер в седмия дом ще донесе възможности за развитие на партньорствата и любовните отношения. Тази година ще предложи значителни възможности за успех в кариерата и финансите, ако козирозите останат организирани и стратегически настроени. Ще им се предоставят възможности за лично и професионално израстване, като ключът ще бъде тяхната способност да балансират личните си и професионални ангажименти.